Здравейте! Казвам се Марина Кирова и съм преподавател по пиано. Днес ще ви науча как да изсвирите песента «Колелата на автобуса». Ще ви я покажа в няколко аранжимента според напредъка и амбициите ви. Ако сте начинаещ пианист, най-лесно ще ви е, ако я изсвирите с една ръка и с един пръст. Хайде първо да я чуем! Ще започнем да учим първа фраза. Тя започва с две дота, които се намират отляво на двата черни клавиша. До, до. Сега прескачаме два клавиша и отиваме при фа. Отново фа, две фата къси. И сега четири фата дълги. Може би ви е объркващо колко фата имате да свирите, затова нека първо да изпляскаме ритъма на първа фраза. Колелата на автобуса. Фатата са общо 7 на брой, като второто и третото са къси. По-бързи са. По-лесно може да си ги броите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Започваме от начало с две дота. До, до. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. След това прескачаме един клавиш. Отиваме до ла. Дълго ла. Отново прескачаме един клавиш. Отиваме до до. Връщаме се на ла. И завършваме на фа. След 7-те фата имаме през един клавиш. Ла, до, ла, фа. Това е цялата първа фраза. Хайде да я изсвирим, като изговаряме имената на нотите. До, до, фа, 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 ла, до, ла, фа. Сега с текста. Втора фраза започва от съседния клавиш. Завършили сме на фа. Стартираме от сол. Две сол, като първото е късо. Сол, сол. През един отново. Ми, до. Още веднъж втора фраза. Започваме от сол. Късо сол, след това по-дълго и после през един клавиш. Сол, сол, ми, до. С текста. Вървят напред. И свирваме първа и втора фраза. От начало.
това отиваме до следващото до. Тук е първото до. Отиваме до следващото. Откриваме го лесно, защото и то е пред двата черни клавиша, вляво от тях. И както втора фраза е била с късо сол и дълго сол, след това през едно, сега свирим късо до, дълго до и отново през един клавиш. До, до, ла, фа. Вървят напред. Хайде да свирим всичко до тук. Започва като началото. И последната фраза отново започва с късо и дълго сол. Сол, сол. Отиваме при до. Два пъти до. Се връщаме на фа. Отиваме при фа, което е пред трите черни. Последна фраза. Сол, сол, до, до, фа. Хайде с текста цялата песничка. Хайде сега да изсвирим цялата песничка в по-бързо темпо. Следната фраза се повтаря. Сол, до, до, фа. А при следващото изсвирване ще ви покажа как ще прозвучи, ако използвате и другите си пръсти на ръката, след като ви е станало лесно да я свирите с един пръст. Може да опитате това предизвикателство. Започваме с първи пръст на до. Thank you.
забелязахте, когато прескачах един клавиш, прескачах и един пръст. Сега през един пръст прескачаме сол и втори пръст. Пак прескачаме. След това започвам с пети пръст на сол. И отново прескачам. След като ви е станал лесен този аранжимент с една ръка, може да опитате да изсвирите песента с две ръце, които се редуват в началото, а после и когато стъпват заедно. Изгледайте следващото клипче, в което ще ви разкажа за него. До скоро!